Здравейте! Здравейте, аз съм Радо. Вие гледате Love Guide. Продължаваме да отговаряме на вашите въпроси. И започваме сега. Въпрос номер 14. Възможно ли е да съм HIV позитивен и десен в същото време? Накратко, отговорът е да. С HIV може да се заразиш по много по-различни начини. Може да се заразиш чрез използване на чужди спринцовки, при кърмене, при вливане на кръв, при раждане бебето също може да бъде HIV позитивно, ако майката притежава болестта. Не можеш да се заразиш с СПИН от допир, от прегръдка, от хранене с чужди прибори, от ухапване на комар, от сядане върху тоалетната. Това са все сценарии, в които можеш да бъдеш спокоен. Но общо взето, ако не си правил секс с друг човек, като не говорим само за вагинален и анален секс, също и орален, ако не си правил татуировка в съмнително място с нестерилизирани игри, ако не са ти преливали кръв от съмнително място, което е реално невъзможно, няма от какво да се притесняваш и можеш да бъдеш спокоен. Следващ въпрос. Купих си презервативи, но четох доста мнения и оценки за тях в интернет и имаше и добри и лоши, как да разбера дали са надежни. Не сме пробвали всички марки презервативи, за да можем да ти кажем кои са най-добрите или кои са най-лошите. Но ако си сигурен, че презерватива не е спукан преди да го разпаковаш, което означава да бъде във вакуум, да няма и перфорация от игла, за каквито случаи сме чували, че се случват някъде в света. Ако си го сложил правилно, можеш да си 99% сигурен, че ще те предпази. Друго, което можеш да правиш е от време на време все пак да проверяваш дали презерватива не се е скъсал, защото в време на сексуалната игра може да се отвлечеш от удоволствието и да забравиш, че изобщо съществува, а пък всички знаем, че това е важно. И със сигурност дори презерватив от 30 стотинки е много по-добре, отколкото да нямаш презерватив. Следващ въпрос. Как да разбера дали харесвам даден човек? И следващия път, като го видиш междучасието и ако си изпуснеш тетрадките на земята, общо взето го харесваш. Хората, които се харесват, наистина леко се притесняват един от друг. Ако се заговорите, се чудиш какво да кажеш, може да те хване срам да се изчервиш. Ако човека го няма, но ти си правиш разговори с него мислени, също е признак, че го харесваш. Ако го ревнуваш от неговите приятели или от неговото гадже, най-добра приятелка, най-добър приятел, също е признак, че го харесваш. Ако се събуждаш сутрин с мисълта за него или си лягаш с мисълта за него, също е признак, че го харесваш. Със сигурност ще разбереш така вътрешно в себе си. Интересното е, че не можеш да си сигурен какво точно ти харесва и защо. Понякога харесваме хора, които ни дразнят, но явно това, че ни дразнат, също ни харесва. Следващият въпрос е доста дълъг. Започваме с него. Аз много искам да си имам гадже, но без да излизам няма как да стане. Добър избор. Ще започна работа, за да изкарвам пари, за да мога да ходя на фитнес и поне да изглеждам добре. Почти всички мои приятелки вече са го правили, а аз не. И се чувствам много зле. Тъй като до сега не съм имал абсолютно никакъв допир с момче, а вече много искам да го правя, но няма човек. Искам да те попитам, как да се сближа с някого? Аз не съм кой знае колко забавна и отворена. И може би това е причината. Моля те, кажи ми какво според теб трябва да направя, за да се приобщя към някоя компания извън училище. Много теми в този въпрос. Започваме първо с това, че не е нужно да имаш пари, за да ходиш на фитнес. Може спокойно да имаш един маратонки, един клин, с който да тичаш в парка, да правиш упражнения вкъщи сутрин рано или просто да ходиш в планините, което е доста мотивиращо. Също така, имай предвид, че ако има компания, в която искаш да влезеш, но нямате за какво да си говорите, нямате общи теми, просто ще бъде невъзможно. А това, че там има някой, който харесваш, ще направи цялата обстановка неудобна заради неловкостта, в която ще изпаднеш. Как да привлечеш някого? Доказано е, че хората, които са позитивни и усмихнати, са доста по-привлекателни, отколкото такива, които стоят вкъщи и се самосъжаляват, че не са такива.
намери си някаква среда, тип нещо, което ти харесва да правиш. Дали ще бъде волейбол, дали ще бъде федербал, дали ще бъдат танци, дали обичаш да пееш. Среда, в която ти харесва това, което правиш, карате да се чувстваш добре, съответно да се усмихваш. И там със сигурност ще можеш да намериш приятели, пък и най-вероятно гадже. Много е важно да не се опитваш да се натрапиш на тези хора, да не искаш да на всяка цена да им бъдеш компанията. Бъди себе си, бъди спокойна и усмихната и те нещата ще станат. Може да бъде бавно, но за живота и за всичко хубаво е необходимо преди всичко търпение. Следващият въпрос, мисля, че е фаворит за мен за този епизод и той гласи следното. Даже на мен ми звучи наистина като шега това, но ще го прочетем и ще го обсъдим. Здравейте, имам въпрос, свързан с оралната любов. До тук добре. Искам да опитам с приятеля ми, но не знам как да го попитам дали иска, как да подходя, че да се случи и дали не е рано, защото ходим от 2 месеца и нещо. Има една такава шега. Има един приятел, който му е казал, че е чувал в автобуса един мъж, който е казал, че не му е приятно да му правят орална любов. Със сигурност, ако просто подходиш към него, няма да сгрешиш. Ако на него не му е приятно, разбира се, той ще те спре. Но няма правило, в което трябва да ходим най-малко 2 месеца, за да правим орална любов или изобщо секс. При всеки е различно, някои го правят на първа среща, други никога не го правят. Ако наистина много се притесняваш и се страхуваш от това той как ще реагира, може да го попиташ и със сигурност ще успеете да се разберете. Следващ въпрос. Здравейте, когато едно момиче е в овулация, а на двамата партньори им се иска, проблем ли е да се задоволяват с търкане само, но през бельото? Може ли да се обърка нещо? Не, със сигурност няма проблем да се пипате през бельото, както и не през бельото. Може да правите и секс, но с презерватив. Като цяло овулацията е момента, в който на жената и се прави най-много секс, заради това, че природата й казва, че е време за размножаване. Следващ въпрос. Казах на момчето, което харесвам, че го харесвам, но той ми каза, че той мене не. После го питах, може ли да сме поне приятели и той каза да. Супер. Аз все още го харесвам, но не знам какво да правя. Дали не му казах прекалено рано? Не знам, дай ми съвет, моля. Казал си му вече, няма какво да го мислиш дали е било рано или късно. Ако наистина ти е трудно да бъдете приятели, защото твърде много го харесваш, има една такава техника на смяна на компанията. Въпросът е да го забравиш, въпросът е да не си близо до него, да не бъде обект на твоето желание и трябва да изчакаш това да отшуми, за да може да си бъдете отново приятели. Малко е трудно и досадно да трябва да се съобразяваш с това, че не трябва да си около човека, който всъщност харесваш, но това е инвестиция в твоето бъдеще и настроение, което със сигурност ще мине. Гледайте следващата ни серия, гледайте предната серия, гледайте Весела, гледайте мен. Оправите си леглото рано сутрин, направете закуска на майка си или кафе с мляко. Аз съм Радо, вие гледахте Love Guide, може да се абонирате за канала ни с бутона, който вече знам, че е там горе. И ще се видим следващия път. Чао!